Здравейте, вие сте с днешните ми новини. Аз съм Васил Младенов. Аз съм Юлина Христова Димитрова, както знаете. Дядо Коледа е получил толкова много подаръци, че не може да излезе от стаята си. Васил много добре знае колко писма му спращат на година, защото той преди ги носеше до Северния полюс. Дядо Коледа, като се е измъкнал от стаята и е тръгнал към първата къща, е заседнал в комина на къщата. Васил много добре знае колко жужета са нужни за да извади дядо Коледа от комина, защото и той преди беше жужет. Екипът социолози се е наел да направи проучване и ученици задали на децата от 4 до 8 години един и същи въпрос. Какво означава любов? Целта на начинанието било да се намери най-грижовното дете, за да получи най-големия подарък. Като баба ми се е разболяла от артрит, тя повече не можеше да се навежда и да си лакира ногтите на колелаите, защото дядо ми започнал да го прави вместо нея. Това е любов. Ако някой не обича, той произнася името ти по особен начин. И ти знаеш, че името ти е в безопасност, когато е в устата. Когато отиваш някъде